тази собственост се стопанисва от трудовия колектив. Не от другия, а от трудовия колектив, които са в предприятията, заводите, в учебните заведения, в науката, културната сфера, всички сфери на нашата развитие съществуват колективи, които в края на краища се явяват стопани на тая социалистическа собственост. Следователно въпросът за социалистическа собственост има две страни. От една страна, че тя е държавна, общо, народна и тя е свята светих, никой не може да посегне на нея. Никой няма право и не може да я предава нито на групи, нито пък на частен сектор, в каквито и да е форми даже. Това може да става изключение, но в България няма да се приеме това. Лева излиза от банката, отива в производството. След това отива в потреблението и отново се върша в банка. Следователно, банката е институцията, която може да контролира и да поддържа, защото лева да бъде горещ. А сега какво се получава? Лев, знаете, старобългарска дума, която значи лъв. Но този лъв често пъти засяда некъде става дръглива крант. Въпреки десятките контролни органи, които има в България. Даже аз не мога ви кажа колко. Въпреки това. Ето, значи банката контролира. Освен това, банката, ако производството фалира, и банката ще фалира. Просто фалира. А сега за един дребен случай движеш пропада дадено предприятие. Не работи добре, пропада. Сега ще трябва съдът се, не знам, сложни процедури има, с години наред дела се. Сега, щом като фалираш, отиваш и фалираш. Точка. А утре ако банката и тя ще фалира. Точка, няма никакви. Тук няма нищо, тук всичко е ясно. Фалираш. Няма нищо страшно, че ще фалираш. Защо ще трябва да драматизираме тия въпроси? Като не работи добре, като няма съзнание, ще фалира. И той ще фалира там пред банката, защото ще трябва да се съдат, да се разправят по Министерския съвет и прочее. Това да не става. Но, другари, ще кажете, другари Живков, всичко това хубаво, но кой ще ни даде властта на нас? Аз говоря за работниците тук, те са болшинството. И аз смятам, че въпросът е законен. И зато и казвам, че не отгоре трябва да почнем, отдолу. Другари, Политбюро реши да се свика този месец на заседание Централния комитет на партията. И този въпрос ще бъде поставен. Политбюро внася политическа декларация в Централния комитет на партията за прехвърляне, за стопанисване на социалистическата собственост на производствените колективи. Но, другари, шегата си е шега, но пита се, самите вие разбирате. Гледайте какво.
ние сега сме в България, има едно, че всеки може да вземе решение, щом той има пагон. Той може да отиде в един завод да каже, не, това правете, това правете. А даже вземете вестниците, радиото, телевизията. Отишъл Тодор Живков или еди кой си отишъл, дал указание, това направил, това направил. Ами как ще дадеш указание? Как ще решиш проблема? Може да решава това, който има пари, бе. Щом нямаш пари, какво ще решиш ти, бе? Ти нямаш право да решаваш. Ами това е поверено, това ще бъде поверено на хората. Те носят отговорност за всичко това. За всяко нещо носят отговорност, това ще дойде и съдебна отговорност. А ти ще отидеш да взимаш решение. Ти нямаш пари. А ще се измъкнеш след това. Как така? Не може никой да взима решение, що се касае до стопанската работа. Решават тия, които са натоварени. Като почнеш от директора до чистачката и този портиер. Те решават. А никой от нас няма да отива право да взима решение. Ние имаме право колектива да изложим свои позиции, да участваме в колективните решения, но да взимаме решения и да нареждаме това направете, не това направете, това направете и така нататък. Някои другари от управлението, от ръководството са пращат от интелект, интелектуални възможности, огромни интелектуални възможности да дават указания, да взимат решения. Пожалуйста, нека се използват интелектуалните възможности на тия хора. Нека да съвети всеки може да дава, но решение не може, щом нема пари. Това число и генералния секретар, аз нямам пари, не мога да взимам решение. Аз би им препоръчал само едно, дали акъл може да давам, акъл може да се дава, а те ще си решават. Приземяване, братчета, нищо друго, приземяване. Приземяване, нищо друго. Приземяване. Нищо друго, освен приземяване. И тая наслойка отдолу я ликвидирайте и се приземете там, където работят хората и където живеят.